тишината на огледалото, тя гледаше себе си и не се разпознаваше. Тъмният свят беше като сянка, красив, но чужд, тежък, скрил истинската й светлина. Цяла година, 12 месеца съмнения, всяка сутрин, това аз ли съм? Тя не знаеше, че онзи избор да стане тъмна е бил грешка. Но нали за това правим грешки, за да открием истината за себе си? Защото някои жени не са родени за сенки. Те са родени за светлина. И когато най-после реши да се върне, не беше просто смяна на цвят. Беше завръщане към себе си, кичур по кичур, сякаш спомените се измиваха, съмненията падаха и под тях се появяваше тя. По-силна, по-уверена, по-сияйна от всякога, защото истината е проста. Един път руса, завинаги руса. Не като цвят, а като усещане, като характер, като светлина, която не можеш да изгасиш. И този път тя не просто отново беше руса, тя отново беше себе си.